Здрасти, аз съм Дани. Здравей, аз съм Нена. В кой клас си? В 8. А какво правиш тук, след като е бил звънец? Не ми си влиза в час. Защо не ти харесва училище или какво? Ами да. Ти още си 8 клас, ти нищо не си видял. Аз мен ще те разведа. Добре. Държавна финансово-стопанска гимназия „Интелект“ е първото училище в Плевен, създадено след демократичните промени. В него учат над 550 ученици, подбрани след конкурсен изпит в 24 паралелки в различни специалности – икономическа, информатика, оперативно счетоводство, банково дело, икономика и мениджмънт, митническа и данъчна администрация, малък и среден бизнес и други. Училището разполага със съвременна учебна среда, нова сграда, просторни класни стаи, компютърни кабинети с съвременни компютри и интернет връзка, зали с мултимедийни устройства и интерактивни дъски. Има салон и библиотека с около 5000 книги книжен фонд. Гимназията е основана на 15 септември 1990 г. под името Експериментално средно училище „Интелект“. Тя е част от национален експеримент, свързан с професионалното икономическо образование и осъществен под ръководството на професор Митрополитски. Създателите на училището са Нина Митева, пръв негов директор, Илонка Несторова, Ерика Петрова, Полин Котов, Боян Савчев, Красимир Кръстев, Мария Велешка и Ева Маринова. Тази група ентусиазирани учители правят и невъзможното, за да има нашия град едно ново училище, адекватно на бързо променящата се реалност. Сега ще се заведа при госпожа Нина Митева, основателя на нашата гимназия и пръв директор. Здравейте. Здравейте. Нена и Дани. Бихте ли ни разказали повече за началото на нашето училище? Това е една история с повече от един главен герой и вярвам, че и останалите ще ви разкажат. Създаването на училището е една много дълга и, както става ясно от броя на годините, доста стара вече история. Тя започна с един пролетен ден на 89-та година, който някак си за минути през главата ми мина цялата идея, представих си го от до, какво искам от едно модерно училище, от едно модерно образование. Тази идея събра съмишленици, моите колеги и приятели, част от които все още преподават в училището. И с цялата си наивност, може би, и дори арогантност, ние седнахме и написахме един учебен план. Оттам нататък, отне доста време, да убедим Министерството на образованието в нещо, което сега изглежда повече от естествено. Тогава беше почти революционно. Как може да се прави един хибрид между икономическо училище и езикова гимназия. Когато вече имахме съгласието за този учебен план, почнаха битките за това къде да бъде училището. Имаме своята история от екзотичната идея за село Беглеж, през приютяването в Лозаро-винарския техникум за една година, за което съм безкрайно благодарна на моя починал приятел Борис Рангелов, една голяма фигура в Плевен, а не само в Плевен, в българското образование. Това всичко вече е минало. Много випуски са преминали, много деца, много семейства са свързали съдбата си с нашето училище. Част от младите и успешни български предприемачи, професионалисти, хора от различни сфери на модерните производства и технологии, финансовата сфера, както в България, така и в Европа и в цял свят, са получили образованието със старта си в нашето училище. Така че като време това е един дълъг период. Постижение, аз го оценя много високо, като лично постижение и като постижение на моите колеги и приятели, с които го направихме, и на колегите и приятели, които продължават да го правят това училище. Защото всичко, което правим,
има стойност, ако даваме нещо от себе си на хората. Моите активи, финансови и други, няма да останат след мен, но това училище ще остане след всеки от нас. И по този начин ние сме дали нещо от себе си на света и сме израснали като личности в тази битка това училище да го има. Започва да се гради едно нетрадиционно общуване между учители и ученици, основано както на взаимно уважение, така и на чисто човешко приятелство. Те стават партньори в едно дръзко, безумно начинание да се промени традиционното образование, да се намери нов подход в ученето и общуването в училище. Кредо на всички свързани с новата гимназия стават думите свобода, интелект и всеотдайност. Ето защо не е случайно, че училище Интелект носи духа на свободата, младостта и дръзновението. Гимназията е включена в мрежата на средните учебни заведения в града като училище с икономически профил, в което разширено се изучават чужди езици. И защото е експериментална, философията и методиката на преподаване и оценяване са новаторски, непознати за българското образование в този момент. Те се реализират с помощта на преподаватели от Софийския университет, Стопанската академия в Свищов, от културни и научни институти в сътрудничество с фирми и банки. След изключително оспорван подбор са приети 78 ученици в 3 паралелки. Курсът на обучение е 5 години, като първата година е подготвителен клас, в който се изучава предимно чужд език – английски или немски. Мотивацията и оценяването на резултатите от учебния труд се постига чрез точкова система. В края на учебната година по жребий се полага изпит по един от изучаваните предмети, като получените до този момент точки по дадения предмет се анулират. Осъществяват се първите трансгранични обучения. Младите хора имат възможност да усъвършенстват своя английски език чрез общуването си с преподаватели от САЩ, от Корпуса на мира, които през първите години самоотвержено работят в училището. С показани блестящи резултати през 1995 година завършва и първия випуск на гимназията. И така, изписана е първата летописна страница на Интелект. Дирята е оставена от шепа ентусиасти, които са повярвали, че могат да дадат своя принос за изграждането на едно ново, модерно училище, носещо духа на свободата, запазило възрожденската традиция да се работи от сърце. Първоначално училището няма свой дом. То се приютява в 3 учебни стаи на Лозаро-винарския техникум в града и на него се гледа все още като на експеримент. Обединени около каузата Интелект, учителите, учениците и техните родители стават все по-ангажирани с защитата на училището. На 3 юли 1996 година с заповед на министъра на образованието експерименталното средно училище по мениджмънт е преобразувано в държавна финансово-стопанска гимназия Интелект. Експериментът приключва успешно. Училището упорито продължава своя живот, доказвайки по безспорен начин, че град Плевен има нужда от него. 8 години гимназията работи без собствен покрив над главата. Занятията се провеждат в сградите на математическата гимназия, на междуучилищния център Свети Кирил Методий и на професионалната гимназия по автотранспорт. Това, разбира се, затруднява дейността на училището, а то придобива все по-голям авторитет и е все по-предпочитано от кандидат-гимназистите и техните родители. Започва обширна кампания за извоюване на собствена сграда. Най-после въжделенията и надеждите на всички, свързани с идеята Интелект да има собствена база, стават реалност. На 15 септември 1998 година, след дълги перипетии и активност от страна на родители, ученици и общественост, учебната година е открита в новата училищна сграда в квартал Дружба, където училището се помещава и до днес. Казвам се Николай Василковски, работя в Нова телевизия и съм възпитаник на Държавната финансово-стопанска гимназия Интелект в Плевен. Това, което имате вие в момента, ние на времето го нямахме. Аз съм от един от първите випуски, които завършиха това училище. Сега разполагате с голяма и хубава сграда. Тогава
ползвахме сградата и спортните съоръжения на математическата гимназия. И точно тук се научихме да се борим, тъй като трябваше да се борим за нашата сграда. Трябваше да правим протести пред общината в Плевен, трябваше да преговаряме с общинските служители по това време. С две думи, това е най-важното, което аз лично научих в това училище, освен всичките знания, които получих. Като погледна назад, спомените са само хубави неща, които сме успели да постигнем с нашите собствени усилия, с усилията на учениците, на преподавателите по това време, тъй като Държавната финансово-стопанска гимназия тогава не беше такава, а беше експериментално средно училище. Тоест това беше още една голяма борба. Да се докажем и да докажем, че този експеримент всъщност има резултат. Резултатът най-вероятно сте вие, които сега учите там. Резултатът сме и ние, които сме завършили това училище и вече сме успели по някакъв начин да се докажем в обществото и в живота. Ако трябва да ви дам един съвет, то той ще бъде следния. Освен всички знания, които получавате, опитайте се да бъдете хора по всяко едно време и във всяка една ситуация. Добротата, възпитанието, това са неща, които се учат точно в етапа на средното образование. Там се учим да бъдем хора. Интелект. Това е име, което с гордост носят повече от 2300 млади хора, завършили гимназията през годините. Името на училището се свърза с способността на човека да мисли, да възприема, осъзнава дадена информация, както и да си служи с нея, да разбира, да решава проблеми. А девизът "Не за училището, за живота учим ние" допълва това внушение. Горд съм, че ръководя Държавна финансово-стопанска гимназия "Интелект". На вечерието на 25-та годишнина на гимназията мога спокойно да кажа, че тя е сред водещите училища в регион Плевен. Всяка година ние даваме път в живота на над 100 абитуриенти, професионално отлично подготвени, физически открепнали, носещи морални стойности, а така също и идеята на гимназията в сърцето си. Има една известна българска сентенция, която казва, че първите 7 години са изключително важни за възпитанието на човек. Аз бих трансформирал тази сентенция, като кажа, че годините от 13 до 19 са изключително важни за формирането на бъдещето на един млад човек. Такъв е и нашия девиз. Не за училището, а за живота учим ние и всячески се стремим да го спазваме, давайки възможност на нашите ученици чрез различни проекти, програми и инициативи да се доближат до реалната житейска ситуация. Такава е била идеята на нашите предци, основатели на гимназията, така ние също разбираме философията на обучението. Какво да кажа за бъдещето? Оптимизъм. Оптимизъм, защото идеята интелект обединява традицията, която са ни оставили предците, силата и знанието на можещите хора и младостта, енергията и дързостта на младото поколение. А който притежава всичко това, е обречен да успее. Гимназията е млада, но нали точно на младостта са присъщи полетът на духа, стремежът към успехи и неуморният труд. Учениците, бивши и настоящи, имат многобройни постижения в областта на науката и спорта. Невъзможно е да се изброят всички призови места на олимпиади, състезания, международни инициативи. Първа награда за есе на английски език и участие в международна ученическа конференция в Чикаго, САЩ 2001 година. Първа награда за най-добра ученическа компания за 2006 година. 2 първи награди за отговорен бизнес и участие в международно състезание Млад предприемач в Швейцария за 2007 година. 4-то място на европейския финал Банките в действие в Брюксел през 2008 година. Специална награда на световното състезание във Вашингтон по програма Гражданин за графичен дизайн 2009 година и много други.
Възпитаниците на гимназията участват и в инициативата «Мениджър за един ден», благодарение на която за един ден стават директори, банкери, журналисти и дори министри. Решаващо значение за тези успехи, разбира се, имат преподавателите в гимназията. Високо квалифицирани и опитни педагози, които с младежки и творчески дух превръщат децата, които прекрачват плахо прага на училището, в прекрасни хора и качествени специалисти. За 25 години в училището с възрожденски плам и дръзновени се трудиха над 200 учители, които изградиха името интелект. Те работят не само пред черната дъска, но и в многобройни извънкласни форми по проект «Успех», СИП, ученически практики, защита на бизнес проекти, участие в ученическия парламент. Вече е традиция за училището да работи по многобройни международни проекти. Учениците и техните преподаватели посещават Германия, Испания, Малта, Франция, Италия, Литва, Чехия, Англия, Турция, Хърватска, САЩ, Швеция, Румъния, Швейцария и други. Те усъвършенстват знанията си по английски и немски език, както и икономическите си компетенции. Научават да се справят в интеркултурна среда, да уважават другите народи, техните култура, бит, традиции, религия, народопсихология. Намират и много нови приятели. Нормално е, когато човек затвори една страница от живота си, да си направи равносметка. За мен тази равносметка е такава, че като се обърна назад, казвам, че 18 години в Държавна финансова стопанска гимназия интелект си заслужава. Искам да се обърна и към учениците, които днес са в интелект. Ученици, вие имате един уникален шанс да учите в едно училище, което аз наричам училището на големите възможности без преувеличения. Защо е така? Защото тук вие можете да развивате своите таланти. Тук можете да изберете своя професионален път. Тук можете да опознавате други страни и култури. Тук можете да се изградите като хора, които да успяват в живота. На добър път на всички, които са свързани с каузата интелект. Честит празник! Убеди ме. Оставам. Ще се видим пак. Така, през тези 25 години, благодарение на усилията на учители, ученици, ръководство, родители, административен и помощен персонал, Държавна финансово-стопанска гимназия «Интелект» извоюва достойно място сред училищата в областта. Тя е предпочитана от учениците и техните родители, а името «Интелект» става синоним не само на добро и качествено образование, но и на приятелска творческа атмосфера.